Рок. Четвъртък вечерта. Китарите говорят вместо нас. По радио Бургас. We'll be right back.
Бендида, Prince of the Ice. Здравейте! На днешния ден през 1903 година е открито пристанището в Бургас. Поздравления за всички, които животът е свързал спорта в най-добрия град за живеене в България. А пристанът за рок и хеви метал музика по радио Бургас в този момент посреща вас, любимите си слушатели в Hard Rock Cafe. Може да слушате предаването ни в четвъртък след новините в 19 и повторението му в неделя между 22 часа и полунощ. Аз съм Ваня Желева. Започнахме с една страхотна песен на една също толкова страхотна българска симфоник метал група Бендида. Създадена е през 2008 година. Дебютират на сцена през началото на 2010 година. Само един от хората в бандата е от Козлодуй. Останалите са столичани. Три са дамите в състава, трима са и мъжете. Основните вокали са на Кремена Николова. Фронтменът Вини Атанасов е китарист и вокалист, както и автор на музиката, текстовете и аранжиментите на песните. Клавирист и китарист е Яна Иванова, драмър е Любен Димитров, Вяра Гранчарова свири на виола да гамба, а Емил Боянов на бас-китара. Музиката на Бендида е метал с симфонични елементи, основана на митологична тематика и фентази. Името на формацията идва от тракийската митология, в която Бендида е богиня на луната. Тази пролет групата е на турне из десетина български града. Миналата седмица, на 12 май, бургаската публика се наслади на новата им музика. Предстои и 9-те авторски песни да бъдат издадени във втори им албум. За него в интервю за Радио Бургас лидерът Вини Атанасов сподели: използвахме доста класически инструменти. Разгърнахме се в студиото с барокова флейта, контрабас, тамбура и други фолклорни инструменти, защото музиката ни е вдъхновена от традиционния български фолклор. Очаква се до края на лятото дискът на Бендида да е факт. Всичко е готово, като записи и смесване. Единственото, което ни забавя, е намирането на подходящ издател, добави Вини. Това, че Бендида носи уникално и красиво съчетание на стилове и приказна атмосфера, се разбира от тяхната музика. Преплетена е от тежки китарни рифове и красивия глас на Кремена. Богатото звучение е допълвано от старинния ренесансов инструмент виола да гамба, с който Вяра Гранчарова дооформя приказната и епична атмосфера на песните. Тематично музиката е допълнена от лирики, базирани на митологията, фантастиката и фентази теми. В края на 2013 година Бендида започва работа по нов сингъл в подновен състав. Преди няколко месеца групата представи официално последния си видеоклип към песента, тематично базирана на славянската митология и наречена Лантев Перун. Кадрите във видеоклипа съчетават величествени картини от красиви места в България и митологично фантастичен сюжет. Песента е вдъхновена и от традиционния български фолклор. Да се насладим на песента. Gente, tu
cheek dwells there, as if for the ages and aeons, we the